tour, 1, 2, 3, we all back on 4, you better wake up. Back on tour, 1, 2, 3, we all back on 4, you better wake up. Back on tour, 1, 2, 3, we all back on 4, you better wake up. Спортът се казва slacklining заради лентата, която ползваме, или отпусната лента на български. Това е различното от стоманените въжета, които познаваме доста повече години. Доста нов интерактивен спорт, който може да се практикува навсякъде. Има няколко стилове в този спорт, като това, което вие виждате в момента е триклайнинг, акробатични трикове, и всеки човек си намира неговия начин и стил върху лентата, като разбира се първоначално се почва на ниско, обтягате лентата, започвате да ходите, намирате си баланса и след това всеки иска леко по лека да започне да скача. Лентата, широка от 2,5 до 6 см, е разработена от специална материя с метални нишки. Те са силно еластични и издържат не само собственото тяло, но и по-големи тежести. Доскоро лентите се купуваха по интернет или от чужбина, но вече могат да се намерят и в спортните магазини у нас, тъй като новия спорт бързо набира скорост. И понеже за сега е рядък, силно привлича, независимо дали въжето е опънато между две дървета в парка или над 30-метрова бездна. Това е изпитание и екстремно усещане. Първоначалното впечатление от спорта е малко лошо, тъй като си казваш, това не е за мен, но точно след 1-2 дена разбираш, че няма нищо сложно, правите плавни движения и така се забавлявате по един интерактивен начин, поддържате перфектен тонус и тялото ви работи абсолютно цялата вестибуларен апарат, така че е страхотно. Доста пъти съм падал, честно казано, има си падания в точно този стил, който е триклайнингът. Другите два стила, които са в този спорт, е лонглайнинг или дълги ленти. Там вече се опъват малко по-големи разстояния, ходи се само по лентата. И хайлайнинг, което се води пика на този спорт, на планини или на скали се опъват лентите с подходяща осигуровка, разбира се, и всеки един елемент от лентата трябва да е алпинистки, да е издържал на тестове, разбира се, защото става въпрос за животи вече. Добре, ако си към 110 кг, дали ще издържа лентата? Лентата издържа, има 2-3 тона ленти, които така, че няма никакви проблеми. Ние сме от Пловдив. Аз за първи път съм на спирите в Бургас, много ми харесва, тази година е много масивно, доста хора, доста сцени. На главната сцена сме онлайн, няма как. Това събитие е уникално.